тържествен водосвет за здравето на жителите и гостите на кюстендилското село Гирчевци бе отбелязан празника на храм Свети Петър и Свети Павел. Слова и да те възпява. Помилуй нас, Боже, по велице и милости Твоей, молим Ти се, услиши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Победи православному българскому народу, нас опротивния дарую. На днешния ден Светата Църква чества едновременно памета на великите апостоли Петър и Павел, които тя нарича първовърховни първопрестолници и вселенски учители. За всички нас е известно, че свети апостол Петър беше един от близките ученици на Господ Исус Христос. Придружаваше го на много места, където той ходеше. И един ден, когато Спасителя пита своите ученици, за кого ме мислят мен човеците, свети апостол Петър казва: Ти си Христос, Ти си Сина Божий. Свети апостол Петър безстрашно изповяда вярата си в Господ Исус Христос и за това пострада, за да може именно не само чрез слово, но и с дело да бъде изповедник на тази вяра и на спасителното дело на Господа, което се случи за всички нас, човеците. Свети апостол Павел пък беше мъж, който не бе от преките ученици на Спасителя, но по Божия промисъл Господ се яви на апостола, когато той преследваше християните и го попита: защо, Савле, Савле, защо ме гониш? От тогава насетне свети апостол Павел, приемайки Христа от ревностен гонител на християните, става защитник на християните. На 30 юни, когато църквата ще отбележи съборът на светите славни и всехвални 12 апостоли, в село Гирчевци ще бъде раздаден курбан за здраве. На многая лета, всички заедно. Многая лета.